И започваме с трета част. Да разгледаме пристанището. Има някакво корабче спряло. Тротуарите, между другото, са с отляти павета, но като гледам колко отдавна са правени, определено качеството е доста по-високо от тези, които при нас се ползват. А тук има и от класическите гранитни павета. Но и едните и другите не са мръднали. О, даже има две корабчета. Това е едното, там е другото. Тук не става за плуване, още по-малко за сърф, но пък хората имат супер много лодчици и си ги ползват, ходят за риба или просто се возят. Сега ще се изкачим по тази алея, ето там, покрай новия строеж, който закри гледката от едно хубаво заведение зад него, но и тук обичат да строят и да застрояват. Между другото, прави впечатление, че все по-малко зелени площи остават вътре в населеното място. Интересна бариера, която може би отдавна не се ползва вече. Или не, това е било стълб, който е паднал. Аха, това е пилон за знаме, който е свален в момента. Я да видим и от високо.